Това е безжична роботизирана косачка с отлична навигация, но основното й предимство е съвсем другаде. Ръбовете. Повечето роботи имат проблем с достигането до ръбовете и спокойно остават 10 см некосена трева покрай оградата. Това тук обаче няма да ви се случи благодарение на страничния тример TrueEdge, който няма да остави нито едно непокосено кътче във вашата градина. Както вече казах, косачката е безжична, така че няма да намерите нито недокосени участъци, нито кабел във вашата градина. Здравейте, аз съм Доминик и в днешния инсайт, където тествам роботи за вашия дом, ще разгледаме роботизираната косачка Ecovacs GoAd A1600 LiDAR Pro. Когато обаче донесете косачката в градината, първо трябва да я сглобите, така че в комплекта ще намерите бързо ръководство за потребителя, първата част от докинг станцията, многостраничен наръчник, захранващ адаптер, самата роботизирана косачка, основната атракция на тази косачка, странична корда, която се закрепя към косачката и благодарение на това няма да имате никакви недокосени участъци в градината, както и винтове с 6 грам за закрепване на зарядната станция към земята във вашата градина. И накрая втората част от зарядната станция. Почти щях да забравя, че тук имаме още 12 резервни ножчета и също така резервен комплект за страничния кордов тример. Косачката има безупречна навигация Holoscope 360, която комбинира двоен 3D LiDAR сензор, благодарение на който има триизмерно виждане на 360 градуса, така че косачката вижда постоянно и във всички посоки. Също така има 3D TOF сензор и камера с изкуствен интелект, която има зрително поле от 150 градуса. И какъв е резултата? Точност до 2 см дори под короните на дърветата, където обикновените RTK косачки безпомощно губят GPS сигнал. За 2 седмици тестове нито веднъж не ми се случи косачката да се заклещи някъде или, не дай си Боже, да трябва да я вадя от някъде. Винаги прекрасно си вършеше работата и после се връщаше хубаво в своята докинг станция. Режещите дискове перфектно следват терена и се въртат с 3000 оборота в минута. Коси невероятно чисто и тревата после изглежда като килим. И на двата диска има по 3 ножа, а общата работна ширина на двата диска е 33 см. Така ще окосите тревата много по-бързо, отколкото ако косачката имаше само един диск. А резервни ножове са включени в комплекта. Това са именно ножовете, които единствени трябва да купувате допълнително за косачката. Gold ATA1600 преодолява наклони до 50%, което е 27 градуса. Това е възможно благодарение на офроуд колелата с диаметър 22 см. А дизайна, той наистина е страхотен. Изглежда модерно, скъпо и направо блести в градината. Инсталацията отнема максимум 15 минути. Няма нужда да копаете в земята заради кабел. Най-важното е да изберете правилното място за зарядната станция. Трябва да има възможност за свързване към електрическата мрежа, но доста ще ви улесни това, че кабела от зарядната станция е 10 метра. И към него свързвате захранващия адаптер. Станцията се завинтва към земята с помощта на винтовете, които са включени в комплекта. Освен това, ви трябва място с добро интернет покритие и окосена трева с дължина максимум 10 см. А сдвояването, то е светкавично бързо. Просто изтегляте приложението Ecovacs Home, което е налично както в App Store, така и в Google Play Store, така че работи на устройства с Apple и Android. Сканирате QR кода, който се намира директно върху косачката. Задържате бутона на косачката за 3 секунди и можете да започнете да я управлявате. Ако искате пълно ръководство за сдвояване на вашия нов робот от Ecovacs с приложението Ecovacs Home, имаме отделно видео и за това. Ще ви оставя линк в описанието на това видео. Самото картографиране на градината е истинско забавление. Вземате телефона си и управлявате косачката като количка с дистанционно управление. Обикаляте целия периметър на градината, приключвате при станцията и картата е готова. Ако имате басейн, лехи или, например, оранжерия в градината, по същия начин лесно си отбелязвате забранени зони, no-go зони. Има и автоматичен режим, при който косачката сама си картографира цялата градина. Но аз бих препоръчал първия кръг да го направите сами. Така сте напълно доволни от това, докъде точно трябва да коси косачката. Но изцяло зависи от вас как ще ви е най-удобно. Ако резултата от автоматичното картографиране се различава от вашите очаквания, няма нищо по-лесно от това да го коригирате в приложението, чрез добавяне, сливане, разделяне или премахване на зони. Също така е възможно да зададете няколко маршрута, по които роботизираната косачка да се движи между зоните и забранените области. Създадената карта на градината може да бъде разделена на 20 зони.
За всяка зона можете да изберете редица настройки, включително скорост, височина и посока на косене, височина за избягване на препятствия и други. В рамките на седмичния график за косене можете да изберете зоните, които да се косят всеки ден по едно и също време с избраните настройки или да планирате еднократно косене в бъдеще. Благодарение на усъвършенстваната 3D технология и ай-камерата, косачката вижда в реално време, така че не е нужно да събирате играчки или маркуч от тревата всеки път, когато излезе да коси. GOAT надежно разпознава стотици обичайни обекти, дори когато нещо внезапно се появи на пътя на косачката. Косачката просто ще заобиколи препятствието, така че вие и вашите домашни любимци сте напълно в безопасност. Тример с странично разположена корда и автоматично навиване на кордата. Ето това е революцията тук. Кордовият тример коси буквално без никаква пролука. Тревата покрай огради и стени изчезва без ръчно косене или някаква изкуствена трева, която при други косачки се слагаше, за да се прикрият недокосените места. ECOVAX Gold A1600 може да окоси до 1600 квадратни метра само за 8 часа. Супер бързо 180 ватово зареждане, което трае само 50 минути и издържлива батерия с капацитет 3 ампер-часа позволяват косенето да е плавно и без излишни прекъсвания. Освен това, косачката коси много бързо и ефективно. Класическото косене е ультратихо, конкретно 60 децибела. Кордовият тример е малко по-шумен, конкретно 82 децибела. Камерата на косачката служи и като мобилен пазач на градината, а с 4G модул имате сигурност, че ще държите косачката си под контрол дори при прекъсване на електрозахранването. Още за малко ще се върнем към приложението, което е много прегледно и изцяло на чешки. И не само приложението, дори роботът говори с вас на чешки. В приложението можете да настроите височината на косене от 3 до 9 см, в колко часа и в кои дни косачката да коси, типа на околната среда, защита на животните, различни режими за почистване на ръбовете, а също така, например, ако започне да вали, косачката да се върне в зарядната станция и да започне да коси чак след дъжда. От разстояние можете да наблюдавате градината си чрез камерата на косачката и да я управлявате ръчно чрез приложението. И така нататък, и така нататък. Наистина имате всичко, от което се нуждаете. А ако имате и други устройства на ECOVAX, например роботизирана прахосмокачка или друг уред, ще ги виждате удобно в същото приложение и ще можете да ги управлявате оттам. ECOVAX Gold A1600 има и IPX6 защита, така че косачката не се плаши от дъжда. А ако не ви харесва, когато косачката е изцапана с трева, няма нищо по-лесно от това да вземете градинския маркуч и да измиете хубаво на двора си. А що се отнася до зимуването, достатъчно е да заредите косачката, да я сложите на топло място, навес, гараж или нещо подобно, да покриете зарядната станция с брезент, за да не пава сняг върху нея и от време на време да проверявате дали батерията на косачката е наред, ако трябва да я презаредите. И с това въпросът е мечен. Така че да преминем към финалната присъва. ECOVAX Go A1600 LiDAR Pro не е просто поредната роботизирана косачка. Това е изключително прецизна машина, която благодарение на вграденият кордови тример решава досадният проблем с неизкусените ръбове. Дори и без тази функция, тя пак е над средното ниво косачка. Но кордовият тример я издига на съвсем ново ниво. Ако не искате неизкусени участъци в градината си и нямате склонове по големи от 27 градуса, тук наистина няма какво да се мисли. Надявам се, че съм ви помогнал с избора на новата ви роботизирана косачка и ако е така, много ще се радвам, ако се абонирате за нас. Аз вече нямам търпение да видя какво ще разгледаме следващия път. За сега, чао!